Посрещнете господарите на ефира Васил Василев Зоека и Димитър Рачков. Да живее България! Да живее България! Да живее България! Кажете, господин Василев. Рачко, утре е Хелуин. Какво утре? Хелуин, бе. Аз мисля, че е Георгиов ден. Викам си така, не? Кога дойде Ще ми се Хелуин? обадиш? На Хелуин пак се пече агне. Не. Хелуин е и искам да те държа в течение с тенденциите в костюмите. Зоек, ти специално няма нужда да се маскираш. Така ти е идеално. Утре трябва да ти е кошум. А ти задължително трябва да се маскираш и да не се размаскираш никога повече. Затова гледай внимателно и слушай. Ако до миналата година всички искаха да приличат на злодеи от филми на ужасите, Така? тази година са на мода персонажите от реалния живот. Мале! Тая година нещата много са загрубени, бе, Зоек. Но според мен малко могат да бъдат облагородени. Как е сега? Мисля, че единственото нещо, което може да облагороди този пейзаж е танца на Лили, Ради и Вили. Аплодисменти за страхотните костюми и страхотния грим на Вики, Каби и Пепи. Правилища! За малко да не заблудите, ще сте Лили, Ради и Диди. Някой да им поиска и лични карти, че още не съм много сигурен в... Виж какво ще кажа. Аз лични карти не пипам. Аз да не съм от ДПС. Пепи, елай ти стрий грима. Има задържани лични карти на хора, имате ли нещо общо? Да или не? Това е питам. Не, ти казвам и моля ти се остави ме намирам. Искам да ви дам никакви интервюта, защото ми изобличавате приказките. Повече за задържането на лични карти след малко. А сега отиваме към прогнозата за времето по телевизия Алфа, която, скъпи приятели, на практика е едновременно и Сънчо, и предизборен шап. И как обичаш това нещо? Не артисти са, Зойка, артисти са. Сигурно са минали през надпис. Гледаме прогнозата за времето на телевизия Алфа. Та какво става, като не държа лично нещата в ръце? 2-3 дни нямаше и доктор Златев изпусна времето. Зоек, кой е доктор Златев? Какви са тия конници и от кога България е на три морета? Слушаш и се правиш, че е истина. Иначе ще досъш атака. Така че, дай да разберем за времето. Аз го поддържах топло, изгряващо като женска прегръдка, но само да мръдна за малко и гледай какво стана. Не пипне ли женска ръка, няма оправия. Абе, колега, това момиче има ли 18? Да не осъдя, че ги слушаме тия работи. И аз имам чувството, че се е избрали от конкурса за детската Евровизия. Само че не е с песен, а с приказка. Тия дни да ви кажа, пак прескочих на село Добаба да заредя биохладилника. Приготвя ми тя каквото дал Господ, но гледам, че нещо се върти и руми по килера и мазето. Какво търсиш, бабе, да ти помогна? Викам. А тя ме застреля направо, като каза, ами търся си радиоточката от едно време, ама не знам къде я бутнах. Според мен от Алфа са обединили прогнозата за времето с Сънчо. Едно време трябваше да се обаждаш по телефона, за да ти разкажат приказка. А сега си пускаш прогнозата на Алфа. Каква радиоточка, бе, бабо? Сложила съм ти кабелна телевизия. Имаш толкова канали да щрафиш. Канали, вика тя, от много канали нищо не можеш да разбереш. Това бити вика, нови, стари телевизии, всички скриват и не предават какво става по Българията. И аз така. Оня ден пускам нова, сигнала не е наличен. Пускам стара, също.
Ами, сигурно с бабата трябва да си платите кабелната, Рашков. Поне телевизия Алфа нищо няма да знам. Не позна. Затова си слагам радиоточката и оставам алфата на телевизора. Всичко друго е лъжа и измама. Ей, най-много мразя приказки, които накрая ми казват директно каква е пулката. То на тая пулка, ако вярваш, човек, най-много да те удари някоя летяща чиния по носа, докато идва зомби апокалипсиса. Преди апокалипсиса обаче идват избори и водещата избърза от приказките на баба си ще се хвърли на приятелски клюки. Като говоря за моста във Варна, се сещам, че тия дни ми разказаха познати как там вечер мистична фигура се разхождала по него и нощем поглеждала надолу през парапета. Явно с намерение да скача. По-наблюдателни минувачи са разпознали кмета Плотник, който се бил отчаял, че ще загуби изборите от кандидата на Атака. Аз чух, че кметовете на Нарния и Атлантида също били изплашени, че ще изгубят на изборите от кандидати на Атака. Атака са толкова силни на всички фронтове, че отнеха и шоуто на острието на BTV. Емо Чулак. Където е текло, пак ще тече. И аз не съм съгласен. Друго нещо си е класиката. Лафът на Емо. Ще го видите, ще падат в небеса. Право да ви завиди човек на североизточните райони, дето ще си наблюдавате апокалипсиса от първи ред. Ей, с това изречение Емо си върна лидерството и всички разбраха кой е истинският властелин на прогнозата. Зой! Да, и аз искам да водя прогнозата за времето по телевизия Алфа. Защото там просто формата позволява всичко, разбираш ли. Четеш, агитираш, за теб препускат коалиции, кабини. Аз така ще хващам цялата аудитория едновременно. От бебе до баба. От баба до бебе. Според мен телевизията Алфа никога не трябва да се пуска на бебека. За баби също не съм много Ти сигурен. гледаш ли? Абсолютно. Защото си гледа. Неверно. Докато в телевизия Алфа чрез приказните сюжети се опитват да изкривят реалността, то от ДПС подхождат доста по-практично. А именно, Вчера, скъпи приятели, ви показахме един обезпокоителен сигнал за предизборно събиране на лични карти. нека си го припомним и да видим развитието по случая. Развитието. Дани? Това е, ще се обръщате към успера ефира. Значи, моят случай е загубена лична карта, която нямах възможност да я извадя. От ДПС ми обърнаха внимание и ми осигуриха превоз до град Враца, за да мога да извадя личната си карта. Да, абсолютно всичко те поемат. А нататък личната ми карта изчезна и аз не мога да я открия. Упълномощиха друга жена, която аз не знаех за какво става на въпрос. Тази жена познавате ли я? Близка ли ви е? Не я познавам, нямам си на представа кои бяха изобщо тия хора. Отидохме да потърсим личната карта в паспортната служба на Враца. Там нещо личната ми карта я няма в мен. Значи те вчера идваха да взимат тия хора документи. Не, тя връчена много по-удобно. Защо пълномощава жена, която не познаваш да си взима личната карта? Следите ни отведоха до добре запознат със схемата приближен на Евгений Червеняшки. Евгений Червеняшки е близък на кметицата на Борован. Говорите нещо с карта и той си е платил карта. Виж, той си направи документ. Той всичко. Я обикам го ръка. Вот аз страх да дадеш карта. Не, да няма избор. Всичко отива през генето. Генето прави всичко. Ама всичко до. Десислава е кметът на село Борован, която освен кметица е и жена на Евгений Червеняшки. Пътуваме към село Малорад, където господин Червеняшки и неговата жена ще присъстват на партийно събитие. Има какво да ги питаме, така че ще ги сгащаме. Какво искате? Така, значи Значи на поръчки телевизия няма да отговаря. То не се поръчка от телевизия. Напротив. Само да ви обясня за какво слушам. За какво? Съм дошъл да се кажа. Значи това, което вие излъчвате, няма доза истина. Не желая да дам. Имаме записи Не. за това, че вашия мъж е свързан Аз не с съм- задържането на едни лични карти, които са за вашия. Това няма доза истина. Аз не съм Евгений карти, Червеняшки. вие лично- Не, категорично. Има си органи на МВР, прокуратура, които ще разследват случаи. Здравейте, господин Червеняшки. Оставете се да говорим, ако искате. Да ви обясня за какво става въпрос. Моля ви са, стара ръка, леко стара ръка. Чупи микрофона тук. Задържани са лични карти на около 100 човека, имате нещо общо вие. Това се твърди. Това се твърди. Кажете ли само? Две думи ни кажете. Две думи ни кажете само и ви оставам. Нещо общо имате ли с това? Нещо, може би се снимаме по цвята поне. Има ли право? Защо? А не ли за избирателите? Вие ще избират.
Как да съм избирател? Имам годините. Там, които ти плащат, с него се занимаваш. Ако не ни плаща, моля да ти плаща. Слушай, моля да се Ма какво означава това? Има задържани лични карти на хора, имате ли нещо общо? Да или не? Това ви питам. Не, ти казвам и моля ти се остави ме на мира. Не искам да ви дам никакви интервюта, защото ми изобличавате приказките. Как така ви изобличавате? Вие ми връщате. Значи, моля ти, не искам да говоря повече. Те вашите приближени казаха достатъчно. Всички им държи и спорт преди да избърже всички до децата си обикаля и си дава на хората лични карта, лични. Ако са задържани, ще ме търсят органите и смятам, че ти не си орган. Значи ние сме на следващото предаване, имаме и записи за това нещо. Разбирате ли? Не намеше мен в такива неща, бе, човек. И сега име събрание, моля да се не развали събранието. Боли си там си тръгли и нека на друго место интервю. Вижте, скъпи приятели, това е господин Червеняшки. Стигнахме до консенсус с него, че МВР трябва да разследва, очакваме полицията да си свърши работа. Ние предоставяме всички доказателства на тях. Това за сега от нас за успера ефира Дани Андонов. Полицията ни уведомиха, че сигналът вече е предаден на прокуратурата. Не, орган ли си ни кажа? Ние ще следим много внимателно какви ще бъдат действията и на прокуратурата, защото често на хора като Евгений Червеняшки, някак се им се разминава. Който има какво да добави по този или подобни случаи, да ни се обади. А сега да видим как Боби Маклинов се срещна с поредния кандидат кмет, който твърдеше, че ще бъде на балотаж. Катя? Михаил Мирчев! Здравейте, професор Мирчев. Благодаря. О, и Катя е тук. Много е приятно. Здравейте. Много сте мил. Здравейте. Професор Мирчев, сещате се вероятно защо съм тук. Лесно се дават... Чакам си златното чудо. Лесно се дават обещания, ама трудно се изпълняват. Казахте, Трудно че... се изпълнява, да. Казахте, че ще отидете на балотаж, ще сте на трето място с по-малко от 10%. Балотаж ще има и вие ще сте на балотаж с Йорданка с 98% и тъй като ние с нея се харесваме, заедно ще се борим на втори тур. Обещавате? Да. Ужас, ужас. Какво се случи? Защо зацикли червената машина? Заповядай. Червената машина очевидно е ръждясала и много зацикли. Така че то е много интересното и чудо. Това е много поетично, а вашето е малко миризливо. Това ли бяха вашите 15 минути слава? Имате ли други бъдещи политически планове или това беше до тук с политиката? Политически планове нямам, но от тук нататък предложение. Ако някой се интересува от мен като политическа фигура, ще трябва да седнем да обсъждаме по-сериозно. Ще се захващам ли или да се крутувам в университета. Кати, искаш ли да ти подаря скулкса на тебе? Вие сте трети в София, но надявам се първи в сърцето на Катя. Катя, първи ли съм? Познаваме се. Катя, първи ли съм? Кръшкал ли е професор Мирчев? Да. Катя, внимавай, Катя. Професор Мирчев е кръшкал, скъпи приятели. Това се роди при първото кръшкане, а това се роди при второто кръшкане. Това е Това кръшкане. кръшкане с интелектуални последствия. Изключително. Да разбирам, че сте му простили. Няма ли да не му простя? Скъпи приятели, с поредния носител на златния скункс, професор Мирчев, Ето да си го покажа. за когото разбрахме, че са му простили кръшкането. Дай Боже всеки му, както се е казал. Надявам се и на мен да ми прощават за напред, ако се наложи. Благодаря ви за господари на ефира. Това са, и разбира се, с Катя. Катя. Да. Катя. За господари на ефира. Това са с Бой Маклинов. Честито на господин Мирчев и да внимава какво обещава следващия път, нали? Сега, скъпи приятели, има доста случаи, в които държавата е безсилна и само ние можем да помогнем помежду си. Вижте един апел за помощ, разказан от Влади Василев. Какъв е проблемът и защо не потърсихте? Сина ми Диан е болен от мускулна дистрофия, в процес на
неговото заболяване. Постъпихме януари месец в болницата. Наложи се оттам да ни изпишат март месец с трахеостомна тръба и с този апарат дихателния. Поради тази причина всъщност се оказа, че е доста трудно вече да го качваме на старата му инвалидна количка, тъй като освен, че е с трахеостомна тръба и вървиме заедно с апарата, където и да ходим, той се храни и през юностома. Това е една тръбичка, в която е вързана към тънките черва и всъщност дигането му на старата количка вече е почти